Здравейте, приятели, кулинари, любители на домашно приготвената храна. Днес правя кашкавал от домашно мляко. Купихме го от млекомат в село Ново Панчарево на 20 км от Китен. 4 литра мляко изчаках да заври. Добавих 2 супени лъжици лимонтозо, лимонена киселина, малко така да се разбърка и да се изчака да стане на такива големи парчета бучки. И добавих 4 супени лъжици, тази големина, със сол. И леко намалих котлона. Сега ще поразбъркам още малко, ще изчакам 4-5 минути и ще го изключа. Приготвила съм тензух на 2 ката и ще го прецедя през него. Ще ви покажа. Изсипах млякото с бучките, сложих на тенджерата една цедка и върху нея тензуха. Леко позабърках, да може да се изцеди цвика. После ще ви покажа и цвика. И след малко ще прехвърля този кашкавал още на бучки в един по-голям съд, където ще се умеси с лъжицата. След 10-15 минути цвикът се отдели, отседи се. Ето го, тук е цвика. И сега ще го сложа в по-голям съд. Прехвърлих в по-голям съд и тук целта е да се натиска по-силно и по-енергично да се умесва, за да може бучките да се раздробят. И още топло да се сложи някаква форма, в която да се втвърди. Изсипах добре наситнените бучици, още топли, в тази форма и с този инструмент, много ми е удобен за пресиране на кашкавала. Много добре трябва да се пресира, за да не остане въздух вътре и когато се реже да е гладък. Там, където не достига инструмента, може с ръце, с пръсти да се помогнем, като е топло и става много хубаво, много красив бетима. Отгоре повърхността е гладка. Сега ще сложа капака на кутията и ще я сложа в хладилника да стегне. Може би ще изчакам час-два. Ще ви покажа и ще го претегля после. И ето го кашкавалът. Престоя 2 часа в хладилника. Много внимателно го извадих от кутията. Нарязах го. Опитах го от едното ъгълче. Хареса ми. Препоръчвам ви да пробвате и вие. Има и други начини. Аз правих скоро по един друг начин, в който се добавя мая за сирене. И стана добре. Сега ще го претегля този кашкавал и ще ви кажа колко грама стават от 4 литра мляко. Ето 558 грама кашкавал се получава от 4 литра прясно мляко. Приятен апетит, приятели, и до скоро!